Това е подкастът на City Dogs за обучение, поведение и спорт с кучета. Здравейте, вие сте с поредното издание на подкаста на City Dogs. Вече знаете, това е подкаст, в който каним влиятелни треньори на кучета от България и си говорим за тяхната работа в подробности и детайли. Това издание на подкаста бих нарекал до някъде извънредно и със сигурност много специално. Извънредно, защото се отвори възможност, която за щастие гостът ми днес ми даде шанс да се възползвам. И много специален, просто заради самия гост, който днес е тук. Той се занимава с обучение на кучета повече от 40 години. Развъжда белгийски овчарки повече от 30 години. Двукратен световен шампион в IGP спорта. 16-кратен шампион на Съединените американски щати в IGP спорта. Консултира полицейски, военни и спасителни екипи, работещи с кучета. Тренирала кучета, водачи, сърчен резкю кучета. Въобще, може би пълния спектър на работата с кучета. Казваме здравей на Иван Балабанов. Много благодаря, че се съгласи да гостуваш тук. Здравей, Антон, приятно ми е. Наистина така, аз се колебаех. От доста време се опитваме да го направим това, но нещата се случват и ето ни, говориме кучета, говориме тренировки, обучение. Да. Много благодаря за което. Ще има малко паузи по-такива дълги, най-вероятно, защото ми е трудно на български. Живееш повече от 30 години извън България и аз правя от това уточнение за слушателите ни. Най-вероятно, за да си по-прецизен в комуникацията си, в някакви моменти ще се наложи да използваш думи, термини, изрази на английски, които ние ще се постараем да разясним в описанието на подкаста, така че всеки един слушател, който по някакъв начин е лимитиран от езика, да може да разбере в пълнота цялата информация. Всъщност, колко често даваш интервюта на български? Българските медии много обичат истории за българи, които са достигнали до някакъв световен връх. И стигали ли са до теб с въпроси? Не съм правил такива. Мисля, че няма... Аз като идвам в България, идвам за много малко време. Една седмица, 10 дена, така че общо взето всичко е в английската среда. И така. Имам... Със сигурност това е история, която си казал. И аз така, слушайки подкаст епизодите, съм така бил слушател на някои от страниците на цялата тази история. Но штрихирай ни какъв е пътя на това едно момче от София да се превърне в един от най-успешните и влиятелни треньори на кучета в света. Значи ще ти дам късата версия, защото това ще продължи много време. Сигурно не е толкова необикновена историята. Знаех, че интересът ми към животни беше много от малък. Разбира се, родителите ми бяха много против кучета и животни. Аз си прибирах кучета от улицата. На сутринта те ги пускат, на другата вечер аз пак си прибирам. Много и винаги имаше такова едно... Чудех се защо кучетата не искат да стоят, защото като пита майка ми сутрин, тя вика ми, той искаше да си ходи. Точно така. Класическа софийска история. И в един момент и като малко дете се чудиш нещо, не правиш достатъчно, защо всички кучета искат да си ходят. И така дойде време вече, в което като пораснеш и разбираш как са нещата. След това се започна, това са много рани години. Аз живях в Либия, защото родителите ми тогава беше модерно да се ходи по тия страни, да се работи. И живях там 3 години сигурно. И това беше много хубав експириенс. Опит. Да, много хубав опит за мен беше, защото
съвсем други кучета, такива, те не са бездомни, си такива ферал, те си живеят... В естествена среда. Да. И Либия е така пустинна земя. Женските кучета правят тунели дълги по 10 на метра вътре и там си правят кучилата, се раждат. И това ми беше най-великите детски моменти, да хода по тия дупки и въобще да живея този живот с кучета. Който в един момент сегашен се очерта се да бъде много, много важно този опит. Тогава беше игра и много впечатления, но в един момент тия аха момент, дето идват. И освен това, като слушаш някой с PhD професор, как ти обяснява какво е поведението на кучетата в такова ти. Едно е да слушаш някой да ти казва от трета, четвърта ръка обяснение, друго е да си го изживял. Така че това беше много, много важно за мен. Като се върнах в България, мисля, че Ласи още го даваха филма. И отначало исках Добърман, после не можах да го взема. Взех си едно женско куче Коли и почнахме да ходим по полянки. И с полянките беше, имаше няколко хора. Аз съм много зле с имена по принцип, но някои имена така са ми останали. Единият човек, който беше Евгений Радев, който сега се занимава с така политически неща по София, не знам точно в момента какво, но тогава става дума за много отдавна. Това са началото на 80-те години. Имаше тия VHS tapes. Той превеждаше от немски английски филми. Така гледахме филми тогава тук. Но също имаше немска овчарка от източна Германия и така някакси покрай него имаше една група. Се занимавахме, правихме някакви неща. В един момент просто разбрах, че имам такъв талант заложен и интерес огромен. Това беше комунистическа България, така че какво става на Запад, какво става никъде, какво става не знаеш. Освен ако някой отиде някъде и се върне и почне да разказва. Естествено, тия истории бяха всичките така, като слушаме отворени усти. Но в един момент се разбра, че аз просто трябва да намеря начин да отида някъде другаде. Някой подаде ли ти ръка тогава? Някой стимулира ли те, мотивира ли те или по-скоро ти разбра, че това е неизбежно да се случи и трябва да потърсиш вариант да развиеш себе си? Като си... Особено тогава, това беше опасно. Естествено, ако ме бяха хванали, сигурно щях съм по някакви каменни мини. Кой знае какво щеше бъде. Нямаше да е хубав. Какво щеше да се случи след това, но да, не ме беше страх да взема този риск. Нямаше никой. Бях готов. Аз така си се бях нагласил, че каквото и да правят по Западна Европа, аз ще мога да го правя и като имам желание, ще мога да го правя по-хубаво и в един момент вече ще си продължавам целта. И така и стана. Отидох в Белгия. Аз бях електротехник. и започнах в една малка фирма. И така както се очакваше, те много ме харесаха, защото като имаш желание да пробиваш, каквото и да работиш, ти го правиш с 100%. Там се започнах вече по-интересно, защото Белгия тогава, сега вече нещата малко се променят и там, но тогава
тренирането беше много популярно трениране на кучета и с белгийски ринг, и с шуцко на времето, дето се казваше IGP в момента. Така че имаше много точната среда. И в Белгия просто средата беше много точна в момента за моето развитие. Беше точно това, което исках. Но като политически беглец, ли, как се казва, имаше един момент, в който аз трябваше да реша дали ще взимам белгийско гражданство, въобще некъде трябваше да се насроча да хода. Интересното беше, че когато аз тръгнах с идеята, че сигурно няма въобще да мога да се връщам тук и да видя роднини и приятели и така нататък. След 2 години стената падна, нещата се промениха, което беше много хубаво, но аз реших да хода някъде другаде, да не стоя в Европа. Отначало беше Австралия, докато не разбрах, че в Австралия беше тогава карантината за кучета 9 месеца. И това определено нямаше как да стане. Канада беше друга държава. Там имаха много интересни изисквания, дето също не ми харесаха. И Америка беше или Сан Диего, или Сан Франциско, защото отново тогава нямаше интернет, отиваш в книжарница, гледаш туристически книжки и гледаш по снимките какво ти харесва, защото и английски не ти е толкова добър да разбираш. И така отидох в Сан Франциско по същия начин, без да знам никой. Просто вярвам на себе си, че където и да бъда, в която и точка на света, поне тия основни нужди за храна, спане и нормални такива човешки начини за живот, винаги аз сам мога да си ги постигна, без да искам от никой нищо. Така че това, като го имаш това чувство, света е отворен. И пак бях готов да ходя да работя в Макдоналдс, в ферми такива за пилета, каквото и да е. Важното е да имаш някакъв траплин. И видях кучетата тия за водачите на слепи на улицата, докато хода да се търся работа с вестника. И ги преследвам. Отидох там до училището. Така набързо, нали, взех работа. Бях като апрентис, чирак ли, какво се вика. Чирак, да. Нали, за 1 година и след това вече преминаваш изпит и ставаш, имаш лайсенс. Да, лиценз, квалификация. И така, много хубаво беше, много хубав опит, защото те на времето, сега е малко по-различно, не е много по-различно, но е малко по-различно, но на времето беше само тренировъчни, всичкото, цялото обучение ставаше без наградки, без играчки, без кукис. И кучетата бяха happy, не бяха такива, каквито искат да ги показват сега, нали, поради това трениране. Така, след това отидох в SPCA в Сан Франциско, като, нали, и там работих горе-долу 4-5 години. Паралелно с това работиш и със свои кучета. В Белгия, в Щатите. Беше ли вече вътре в IGP спорта? Беше ли започна да се занимаваш с така по-сериозно и дори, да кажем, на състезателно ниво с... Да, това нали, хобито никога не прекъсна. Паралелно вървяха нещата. По това време, поне в Европа и в Америка, не беше просто
никой не можеше и да си помисли, че можеш професионално на частни начала да бъдеш, да се занимаваш с кучета и да правиш пари. Това просто нямаше такава професия. Това става въпрос за началото на 90-те, нали така? Да. И в Белгия си взех, нали, първото Малинуа. До тогава даже не бях виждал, само на картинки и хора, дето го разказват за тях. И ги представят такива невероятни истории, слушаш, дето ти искаш, без да знаеш изобщо какви са тия кучета. Ако се занимаваш с някакъв спорт, ти кажеш, това ще ми е кучето. Поне на мен беше така. И като го видях в първия момент в Белгия, си спомням, то беше едно с такава много лоша захапка. Като папагал беше, много лоша захапка. Обаче, като отива да работи, там го пускат около палатките и почва да лай, му скача в лицето и въобще забравяш каква захапка прави. И сега ми настръква такова. Просто такова впечатление ти прави. Но там започнах да се занимавам малко повече с белгийски ринг. Защото това ми беше по-интересно за момента. IGP стана едно такова прехвърляне, евентуално по-късно, защото като разбрах, че ще ходя в Америка и от хората така се чувах, нали, да разбера какво, като спорт, какво има. Това е актуално. И нямаше тогава абсолютно ринг спорт, имаше едни такива, както е PSA сега, но бяха малко в начинащи среди, дето някой започне някаква организация, 6 месеца след това вече няма никаква постоянност. IGP имаше вече така традиция там и трябваше просто да променя тренирането на женско куче, което ми стана, нали, на първото куче в развъдника. Трябваше да я прехвърля от ринг спорт на шуцхунд. И ги хапаше по краката много лошо фигурантите, докато се научи и никой нямаше представа какво става. Беха интересни моменти, но да, трудно беше да се ходи по състезания. Защото като работиш в Guide Dogs, ти си на много такава структура има, значи идват кучета, да речем 20 кучета ти дават, почва тренировъчен процес за тях, след това идват слепите хора, отиваш в пансиона, с тях се обучават и след това те се заминават. Инструкторите тръгваме по страната да обикаляме на follow-up, се вика. Да видим дали няма някой проблем. Дали екипите работят добре. Да. И това целият процес, като свърши, ти дават 2 седмици почивка. И когато паднат сега 2 седмици, тогава. Да. Едва ли не малко като учител. Да. То не малко, ами точно така става. И беше много, много голям проблем, защото почти никога ваканцията ми не съвпадаше с голямите състезания. И това беше много голям проблем. Но от една страна имаш хоби, имаш и работа и имаш много хубава, постоянна работа, дето много ти харесва. Нали, всичките осигуровки, кредит карти, въобще е много хубаво начало. Не можеш да изхвърлиш тази работа, да се занимаваш с хоби. Така че тогава беше доста по-важно за мен да си стоя там. А тази работа развилите като треньор или е твърде структурирана в протоколите и процедурите, които се следват? Тоест след първоначалното навлизане в работата имаш ли предизвикателства в последствие или по-скоро влизаш в някакъв канален ред и така някаква предвидимост на работата? Защото доколкото знам, там и самия подбор на кучетата е такъв, че да се повиши вероятността за успех. Защото реално те нямат интерес да
започвате да обучавате кучета, които да не могат да стигнат до работа с незрящи. Как разви това треньорските ти умения и дали ги разви? Развитието то няма начало и край. От всякъде се учиш. И от всякъде, просто наистина от всякъде се учиш. Даже и да е нещо, което идеологично не си против и въпреки всичко, ако имаш смелостта да инвестигираш и да видиш за какво става дума, е много хубаво. Беше много полезно за мене. Аз имах идеи. Аз винаги съм имал идеи. И просто знаех, че имаше някои моменти в тренировките, в обучението, дето можеше да стават много по-лесно. Много по-лесно. И им показвах. Но те така, то си има структурка, то си е така като машина и не можеш да промениш всичкото. Освен това, те са малко така на времето революционни идеи. Даже сега още има моменти, защото имам доста от приятелите ми на времето, те станаха такива на високи позиции в училището. Те са супервайзери и така нататък. И от време на време получа някой имейл. И ти беше много напред от времето си. Ние сега почнахме да правиме това. Не към право. Все пак го правите. Но от другата страна, нали, то е така взаимоотношение. Ти даваш, ти се взимаш. Някой... Не мога да кажа, че едно или две неща. Много неща се научих оттам. Много положителни неща. Отново едното беше, че цялата база на тренировката беше negative reinforcement, което какво ще бъде на български. Нека ползваме тези термини, защото, честно казано, не съм сигурен дали има официален превод. Да свикваме с... Да, и повечето преводи, на които аз съм попадал, са по-скоро нелепи, така че нека се придържаме към английската терминология за всичките части от оперантното кондициониране. Да, защото имаме два вида reinforcement, нали? Един е негатив, един е позитив. Всички знаят това. Цялото обучение беше основно чрез negative reinforcement. И кучетата бяха много супер happy. Много reliable, какво се казва? Надежни, в смисъл можеш да разчиташ, защото като едно нещо е да тренираш куче да прави 5 трикс или нещо, което не е важно, и е съвсем друго кучето да знаеш, че няма да те подведе в реална сложи през червен светофар в колата или да те пусне по стълбите на... там си има съвсем друг начин нали, на reliability. И това беше важно. Това беше много важно, много голям опит. Другия опит, който сега като в моето училище за треньори, много наблягам на това и винаги им разказвам истории, винаги... така да, идеята е, че ако се занимаваш с обучение на кучета, на такива pet dogs, ти трябва да успееш да обучиш кучето да може да функционира за това семейство, за тия хора, не за тебе. Колко е добро кучето с тебе, абсолютно няма никакво значение. Нали? Ти можеш да покажеш, да, кучето знае, но ако това знание не може да се прехвърли и it's not lasting, не се задържа като познание,
няма никаква смисъл. Ти не си, според мен, никакъв... трябва да се върнеш, да се учиш как за какво става дума. И това беше много важно. Аз бях много амбицииран, бях много добър. Със сигурност бях най-добрият им треньор там. Имаше... Аз така обичам да говоря за мен, но е важно да говоря за мен така, защото трябва да ти кажа защо. Не е толкова много не се самопохвалвам, но според мен е много важно, като се слуша мнения, да се знае кой каква тежест има като си създава някакво мнение. Значи, ако говорим за martial arts, някой, дето се занимава с джуджицу, има син колан и ти обяснява колко е сигурен в нещо. То, който има лилав колан и като той ти каже, че това не е вярно, ти знаеш, че това не е вярно. Колкото и да те убеждават, спито и красиви начини да ти ги разказват тези неща. Така че, според мен, това е важно и може би, докато говориме, от време на време ще набляга на това, просто заради това. Пак повтарям, бях много добър. Но имаше оценки, значи дават ти 20 кучета, от тия 20 кучета има първоначален тест, има 2 теста преди финалния. И те са, качвате в кола, слагат ти такива маска на очите, да, и те пускат и ти казват да се опраш. И в оценките в Америка са на алфабет, такива ABC, да. Нали? Общо взето всичките ми кучета винаги са били A или B+. Което е едва ли невероятно, защото това са много така различни породи, различни темпераменти, но аз все пак намирам начин да свърша работата с това определено куче, не като някакъв шаблон. Но, когато идваха слепите и започваме да ги обучаваме, аз имах проблеми. Това прехвърлянето не се получаваше така, както аз искам да се получава. Винаги завършваха училището, но имаше просто недовършена работа. Нещо имаше, дето ми липсваше. И е много интересно за какво става дума, защото аз ги гледам, вече, да речеме, цяла година тренирам, вече съм инструктор. И гледам така сезон, по тия, дето са по-отдавна там, доста години, вече 10-15 години, това има професията. И ги гледам, ние се разминаваме по улиците. И сега си викам, гледай тия хора, какви са мизерни и как не си обичат работата и за какво изобщо става дума. Жал ти е, защото аз съм много доволен, че работя това, което искам, а ги гледам тях с такова едно... Защо? Толкова други неща може да правиш, за какво като не ти харесва. Докато в един момент разбираш, че те просто имитират различни персоналити, как различни хора се държат, как различни хора действат, как някоя възрастна жена, дето е сляпа и куца и въобще. И те му дават на кучето едно много качествено обучение, което много лесно се прехвърля вече след това. Тоест те са влизали в роля много успешно. Да. Така, много... това е един от... но не може да се каже, че е едно нещо или от всякъде много опити. Примерно в SPCA също беше много интересно. Guide Dogs беше интересно, в смисъл имаше
Кларенс Пфафенберг има една книга, тя е доста стара вече, Behavior and Selection, и той беше първият човек, който така наблегна на селекция чрез тестване. Тия всичките пъпи тести, дето, нали, ключовете, чадъра, тия глупости, оттам идват. И той се занимаваше с Guide Dogs, и това е някъде 50-те години. И тогава той настояваше, че поради тия неща успеха, нали, на крайния успех от определена група кучета е много по-висок от преди това. Да речем, ако беше 50%, поради тия тестове и селекция станало на 75%. И докато бях там, естествено аз ги гледам какво правят, а освен, че ги гледам какво правят, те идват кучета след това, нали, те са като малки, те си е база за развъждане, те отиват и се отглеждат в семейства, те после идват да... Аз се очудвам как говоря хубаво български в момента. Гаден си, абсолютно. До момента тече много гладко. И оказва се, че въпреки всичко пак беше 50-50. Окей, т.е. не се повиши. Нищо не се повишава. Значи, има начинът на обучение се променя, но като възможност имаш много тип персоналити и въобще много е трудно да направиш такъв успех 70-75%, така че не ставаше. Но беше интересно след това в SPCA, като работехме с кучета, дето, нали, с питбул и такива fighting dogs. Ти там си бил behaviorist, нали така? Да. Значи, моята работа беше... аз трябваше да евалюирам, какво се казва? Да оценявам кучетата и да... Така трудна работа беше, защото аз трябваше просто едва ли не да кажа това куче може да се рехабилитира и да го адоптваме. Да мине за осиновяване. Да отиде към осиновяване. Да. А друго куче не може. И много пълноценни уроци оттам също имаше. Там вече много почнах да обръщам внимание на това never-ending спор, нали, генетиката или environment, как се казва? Средата. Генетиката или средата или опита. Средата или... Да. Кое е от значение, кое има повече влияние. Аз към днешна дата знам мнението ти и ще те попитам в последствие малко по-задълбочено за генетиката, но тогава как се промени виждането ти за нещата? Да, тогава просто разбрах силата на генетиката. Когато имаш зададени генетически начин на гледане, на поведение, на всичко, е много важно и не може да се променя. Това може сега да не го казвам правилно и може да има дискусии, което е хубаво, да има много дискусии след този подкаст. Значи, да ти дам, нека да дам, той от такава еволюционална психология, evolution psychology. Примерно, ако вземеш една мотика и почнеш да копаеш сега, но не си копал, ти си градско момче. И за 2 часа ти стават мазоли, нали? И после малко се разраняват, но ако продължиш,
наистински такива селски мазоли си стават на... Привикваш. Нали? Адаптираш се. Това е генетично. Което е генетичното е, че организмът ти е създаден да направи мазоли, когато трябва. Ако не трябва, никой не му трябва. Но, ако го нямаш генетично, ти няма да имаш мазоли. Така че това е природата, нали, environment-а, може да събуди генетични заложности. Да натисне стартовия бутон. Да. Или не. Или не. Но те са там. Точно както аз нямам този капацитет мозъчен да съм някакъв супер математик или астрофизика или нещо. Или да помня имена. Точно така. И това беше много... там в SPCA това беше, защото понякога имаше, да речеме, аз още си спомням едно 8-месечно питбул, женско, сивичко. Ама от fighting dogs. Имаше много сериозни в Сан-Франциско и в околностите по това време бяха много такива, те се казваха The West Conference. То е едва ли не като баскетбол лигите. Много сериозни такива места за кучета да се бият. И ходихме да ги взимаме, да ги оправяме. Все едно, това малкото кученце, не ми се говори за това, че са неприятни моменти. Но това кученце знаехме, че беше живяло просто на няма и 4 на 4 метра. То не е клетка, ми е оградено с дървени огради. Не е виждало нищо, никакъв, просто абсолютна изолация. Храна, чува човешки, нали, звуци, ама никакви контакти, нищо. И много бързо кучето... не много, аз исках да кажа, че много бързо се оправя, то нямаше какво се оправя. То излиза, изкарваме го, показваш му стълби и вика, аз не знам как да го правя, ти слизаш и аз ще намеря начин и аз да слезна. Качваш го в асансьори, в такива неща, просто виждаш, че е ново, но е готово да интерактва, да взаимодейства с каквото иде. А от другата страна имаш естествено кучета, които имат някакви проблеми и се опитваш да ги преодолиш и не се получава. Което ще говорим сигурно е по някое време за Скинер и за бихевиоризъм, защото това е голям проблем за тях. Но така, това е по принцип. След това, след SPCA вече много хора почнаха да искат уроци и аз предлагах нещо, което беше уникално, беше така отделна категория. Не е вариант на всичко, което всеки треньор правеше. И така, оттам се тръгна много бързо. След това вече имах, нали, малко повече време и се започнаха успехите, нали, по състезания. Да. Аз, доколкото си спомням, в SPCA се засичи с Джин Доналдсън, която за незапознатите слушатели е една от дамите, които стоят зад така наречената Force Free революция и нейната книга The Culture Clash може би е една от най-цитираните като референция, заедно с книгата на Карен Прайер Don't Shoot the Dog. И доколкото си спомням, съвсем накратко беше изказал коментар
за това засичане, че в един момент просто не сте били съгласни кой какво прави. Не, че сте взаимодействали много, нали? Работили сте на едно място, рядко сте се засичали, но в един момент ти не си бил много съгласен с това, което се случва там. Същевременно това става въпрос горе-долу средата на 90-те, нали? Правилно се ориентирам във времето. Края на 90-те. Края на 90-те. Да. И реално ти преди това ли така, защото си имал своите търсения в стриктно Positive Reinforcement движението. Даже мисля, че имаш и книга издадена вследствие на тези търсения. Всъщност ти вече беше преминал през възможностите на стриктно Positive Reinforcement обучението, когато беше в SPCA, вече имаше свои други възгледи. Вече бяхте на различни равнини с Джин Доналдсън, може би. Да. Как правилно точно се случиха там нещата? Имаше един момент, в който всеки, който се занимаваше с кучета, обучение по някакъв начин, беше въодушевен от идеята какви са възможностите да се обучава кучета по приятелски начин към тях, нали? По-етично. Етично ли? Да, абсолютно. И между другото, книгата на Карен Прайер е както книгата на Джин Доналдсън и както много от Positive Reinforcement, нали, advocates, тия дето са така influential. Да, гласовете за движението. Да. Започвайки с Don't Shoot the Dog, с книгата на Карен Прайер, тя представи много интересна история с възможности, какво би направил, когато винаги тя представя в книгата една брилянтна идея за Positive Reinforcement и the worst case scenario, like the възможно най-лошото развитие на най-лошата идея, дето просто треньор сигурно няма въобще и така да подходи. И контраст прави много голям, което беше неправилно, защото не беше... не беше честна стартова позиция. Тя го правеше с идеята, нали, да каже, да, виж, това не работи, не можеш да наказваш, няма да... не е хубаво и за това не е хубаво, а това е чудесно. И примерите бяха много неправилни. Аз съм сигурен, че много хора са чели тази книга, ако не са, силно я предлагам. Тя е една от книгите като задължителна книга в училището ми. Но ако четеш правилно, ти виждаш как много умишлено нещата са изопачени и Positive Reinforcement е superior и въобще няма никаква дума за спорт, което е много неправилно и ще стигнем до там. Джин Доналдсън естествено е последствие на това. С нея бяхме сигурно една година. Тя един път не дойде да види как тренираме. Което според мен е много... Аз с много неща не съм съгласен, но даже да не съм съгласен, аз знам, че трябва да се образовам максимално, за да мога да имам поне някакъв разговор с този човек, който... Ако аз не знам каква е... Просто не може да направиш такъв разговор. Тя един път не дойде да погледне.
Ние знаехме от началото още, че много драстично се разминаваме по идея. Жалко е, че но не беше от моя страна. Тя избра този начин, така че така се провалиха нещата. Нали, това беше момент, такъв етап на развитие и особено за SPCA, когато там идват кучета, които са малтретирани по някакъв начин или са изоставани. Въобще кучета, които имат нужда от повече човешки любов и такива неща. И е много по-подходящо, като, нали, да си, ако така набързо премисляш нещата, да кажеш естествено, че Positive Reinforcement е начина. И те възприеха нейното изглеждане на нещата. Да, гледната точка. Което направи много голям проблем. И проблема беше, че аз като отивам в Animal Care and Control. Animal Care and Control, това е държавната организация, които те са като полицайите, само че са за животни. Те събират кучета, те като се обажда някой, че има проблеми някъде, те са хората, които се занимават. А ние отиваме от SPCA там, да видим кои кучета може да ги рехабилитираме и ги взимаме при нас. След като нещата се промениха и начина на обучение започна да се променя, те разбраха, че много от кучетата няма да този начин на обучение няма да е успешен. Така че те се разбрахме се, тия кучета просто не ги взимаме. Okay. Те си остават там. Което е много жалко, защото знаеш, че като треньор, аз знам, че това куче е като с решими проблеми. 14 годишно дете, дето няма никаква структура и просто му трябва мъничко подход и да влезе в час. Но те се оставяха. И това беше комбинация за мен да излезна от SPCA. Едното беше, че много хора почнаха да искат частни уроци и такива неща. И другото беше, че аз трябваше, като мина и като ги гледам, трябваше да избера тези кучета, които само могат да са подходящи за този начин на обучение, който тя възприема. И това беше много тежко. Да, напълно разбирам. Беше много лошо и от тия неща, които е трудно да се говори и да се докаже, защото ако всеки Animal Shelter, SPCA, винаги се прави статистика, колко кучета влизат, колко кучета са успешно рехабилитирани, кои кучета са euthanasia, какво се казва? Ефтанизирани. И като погледнеш статистиките, те изглеждат идентични. Много успешно кучетата, дето се приемат, излизат. Но някои кучета не са стигали до там. Но кучетата, които не са стигали, те не влизат изобщо в статистиката. И това беше много неприятен проблем. Да, напълно разбирам. Аз бих искал да те попитам за, може би, най-актуалното нещо около тебе. И това е твой подкаст, който стартира преди, мисля, че около 2 години, ако не се лъжа. Той стартира плавно, поне по мои впечатления. Първите няколко епизода не предизвикаха някакъв взрив, но в един момент набра невероятна инерция и стана причина за могъщи земетресения и така тектонични размествания в света на обучението на кучета. Такива ли бяха целите ти, когато го стартира? Да, странно. Малко така вмесени, защото от една страна исках просто да обогатя
тия студентите, дето са ми в училището, с познания от хора, които аз ги уважавам като треньори или учени. И естествено борбата между кой е правилният начин, кой е етичният начин, кой е ефектният начин, кой е не знам какво начин е много важно. И от двете страни нещата са много изопачени. И целта на подкаста, и така и се приема в момента, че като има, нали, някакви аргументи, имат основа и не се говори така за просто емоционално какво ти харесва и какво не ти харесва, защото това няма нищо общо с какво science says, нали. Да. Но не даже и сега го правя по същия начин. На мене ми е интересно да имам такъв диалог. Много хора съм поканвал и са се отказвали. Много са готови и съгласни да говорят на частна основа, но нямат кураж да публично да кажат мнение или да са поставени в позиция, в която трябва да защищават това, което пропагандират, но знаят, че не е правилно. Това е много интересно, защото аз смятам, че ти така съвсем открито подаде ръка на всички и особено с течение на подкаста, развитието на подкаста, чухме гледни точки от, според мен, почти всички флангове на хората, които се занимават с обучение на кучета. Често на прицел в подкаста ти са доктрините на Force Free движението и не случайно използвам думата доктрините, защото нали, Force Free движението според мен има и друг заряд отвъд доктрините. Да. Там подаде ръка, потърси комуникация и в крайна сметка я получи. И особено след, мисля, че първия, който ти гостува от тази страна на треньорите, беше Майкъл Шикашил. Или всъщност Иан Дънбар. Иан Дънбар. Иан Дънбар, да, мина малко под радарите. Даже аз не разбрах защо мина под радарите, но никой не каза нищо, кой знае какво, поне по мои впечатления за неговото гостуване в така. Аз понякога съм много конфронтиращ, задавам такива въпроси, които за да се отговорят правилно, те трябва да ги отговорят. Отговорите им няма да съвпадат с следването на идеологията, която следват. Но това е много проблематично за тях. Иан Дънбар, аз го познавам от началото на 90-те години, защото той беше също фигура в Сан-Франциско SPCA преди мене. Една от негови бивши приятелки, тя тренираше Ротвайлер в Шуцкун и така идваха заедно на Шуцкун тренировки, понякога говорили сме така, нали, на private. Аз въобще трудно е, когато искаш да имаш един имидж и да го поддържаш и знаеш малко повече от това, че имиджа е така. Има някаква неискреност там. Има възможни пробиви. Майкъл Шикашил, Сузан Гарет, Симон Габуа. Ник Бенджер. Ник Бенджер is not as a trainer, he's just
evolving right now. He's not on a level as a trainer. What Nick Bencher... Само да превключим на български. Ау. Да, няма грижи. Те ще резнат тук. Ужас. Да, аз извинявай, че те подсещам и те прекъсвам. Ужас, аз но понеже ти отида и щеш да си замине. Няма никакви грижи. Къде бяхме? За Ник Бенджер. До там беше на български. Да. Ник Бенджер и оттам... Уяко. Ник Бенджер, той като треньор, той се развива. Има... той се занимава с кучета от много време и тренира, има си бизнес, пет бизнес и така нататък, но нивото е не кой знае какво, което е интересното за него. Той поддържаше много force-free позиция и поради тази причина имаше много възможности да интервюира и да прави подкасти с много такива influential влиятелни лица от движението. Влиятелни. Ние преди 2 дена направихме още един подкаст с него. Този път аз му бях гост. Така, но... И Стив Уайт скоро. Стив Уайт същото е много интересна личност, защото той се занимава с полицейски кучета. Той е полицай, но също беше в Clicker Expo и прави презентации там. И Force Free те много го обожават. Все едно от тежката артилерия на Force Free движението. Да, защото едва ли не, вижте, и полицейските кучета могат да се тренират така. И за това става дума как просто е неискрени. Някои хора са много неискрени и играят такава двойна игра, защото аз съм бил на много конференции с него и знам как се тренират полицейски кучета. Знам какво трябва да се направи за полицейски кучета. Знам какво трябва да се направи за кучета за слепи. Когато става дума за реабилност, какво се казва на реабилност е на български... Да са надежни, да са така... Да можеш да разчиташ на... Точно така. Да му кажеш нещо и да разчиташ, че това нещо ще се случи. Нали? Това е много важно в някои области на трениране на кучета. В други не. И когато са ми гости е много интересно, защото аз от една страна искам да натисна някои точки, но понякога ги оставям. Сега в последно време съм решил, че най-хубаво е да започна да правя повече такива соло подкаст, за да мога аз да съвсем спокойно да си казвам мнението и да давам референсес и така нататък, без да сложа някой на неудобно място. Въпреки всичко, че ако си на неудобно място и не можеш да се защитиш идеите и теориите, явно би трябвало да помислиш дали не трябва да се променят. И така, за подкаста е това. По принцип не го правиме за монетизиране, не го правиме за followers, не го правиме за Зак Джордж купувай тия играчки или тия наградки. Аз забелязах, че всъщност от моя гледна точка, като външен наблюдател, подкаст ти повдигна много важни теми. И най-важното беше не само, че ги повдигна, а че много хора започнаха да говорят за тях. Това нещо да се комуникира. И аз специално след епизода с Майкъл Шикаши бях, седях безмълвен почти на компютъра, следейки това, което се разрази в последствие, защото сякаш самата Force Free общност се разцепи на хора, които
бяха съгласни с това, че той е бил гост, че по някакъв начин ти си протегнал ръка за диалог и че този диалог се е случил. И други хора, които казаха по никакъв начин това не трябва да се случва, защото така Майкъл Шикашило едва ли не легализира твоята позиция, която не се вписва по никакъв начин в доктрината на Force Free движението. И за мен изненадващото беше, че най-крайните гласове тогава не си казаха, може би има още много какво да науча, а по-скоро изпаднаха в крайно отричане на случилото се. Да. Как ти усети този взрив, който се получи? Защото според мен, специално след този епизод, нещата много се раздвижиха. Да. Отначало аз бях изненадан, че той се съгласи. Поради тази причина аз трябваше да бъда много внимателен как го вода. Сега като гост на твоя подкаст аз мога да кажа и да говоря други неща. Имам идея също да го поканя Майкъл на нов подкаст да говориме. Периодично положителните неща са, периодично, да не ти показвам телефона, но имаме връзка, което е много важно. Това според мен е най-супер бенефит нали, на тия разговори, защото съвсем различно е да стоиш на компютъра и да пишеш ядосано. Вече много е различно, когато говорим аз и ти директно. И може да се слушаме и може да се разбираме гледните точки и без да се съгласяваме, което е чудесно от една страна, колкото и да не ни харесва. Набързо, примерно, Майкъл Шикашио проблема ми е, че малко се върна назад. Аз много време отделям да разбера за какво става дума навсякъде в dog training industry. И аз съм забелязал това нещо и не знам откъде намираш това време. То не е, хората гледат сериали, на мен не ми са интересни. Аз със сигурност мога да взема няколко PhD или да говоря много по-добре от много хора, които са завършили psychology. Поради тази причина, защото аз не го уча за диплома, аз го уча за да го разбера и аз го уча за да мога да application, да го приложиш. Да го прилагам. Да го приложиш, което да го това е анализираш. съвсем различно и нямам нали, такива задръжки от идеология или преобмислени неща. Така че всеки един позитив нещо от значение, аз съм екстремно запознат с него. Просто на ниво, което на много по-високо ниво от мнозинството Force Free. Според мен това е много важно уточнение, защото в този свят, в Force Free света, някакси е наложено мнението, че ако не си тотално Force Free, може би не знаеш достатъчно. Right. Да, това е точно така. И едно от нещото е, примерно аз да бъда толкова successful, успешен, аз ако не разбирам positive reinforcement на такова ниво, аз ако не разбирам differential reinforcement, shaping, whatever else you think of, аз ако каквото и друго да, нали, английски веднага, аз като почна да се въодушевявам и не се и усещам, че почва английски. Това ще е знак. Да, много хубаво.
И за какво ставаше дума? Че не знаеш достатъчно, ако не си изцяло позитив reinforcement. Но да се върнем примерно отново за Майкъл. Наскоро гледах, беха направили вебинар беше той и две Animal Veterinary Behaviorist. Right? И те представят три case study. В смисъл някакви проблемни случаи. Едно куче има такъв проблем и такава история, друго куче такъв проблем и всеки представя как е преминало, те са преминали. Намесата им. Да. И той представя неговия кейс стади, беше, че което е много типично и много, за мен е много проблематично. Кучето, не знам, някаква Carol Dog или нещо такова куче и беше атакува други кучета, убива котки, катерички и те го послагат на най-различни програми, нали, на обучение, на как се казва на български сега, Functional Behavior Analysis and ABA, Antecedent Behavior, Consequences и всичките тия неща. Призмата на бихевиоризма. И точно така. И в един момент, нали, се достига до психотропните лекарства, нали, прозаци и така нататък. И успеха не е достатъчен. Слагат го, ефтанизират го кучето. Така ли? Да, ефтанизират. Това за мен е много сериозен проблем, защото ако кажеш, че ти си опитал всичко и че нищо не е помогнало и единственият начин е да се ефтанизира кучето, без да си опитал наказание и negative reinforcement, това е много неетично. Това е много... Значи, от една страна имаш живот и от другата страна имаш идеология, която те убедила, че едни процедури, които науката е доказала, че са много удачни, много успешни, но идеологията не ти разрешава. И ти предпочиташ да последваш какво идеологията ти казва, вместо да спасиш или да се опиташ да спасиш живота на едно куче. И това е много проблематично. Защото не знам дали сега е момента да направим малко пояснения откъде това идва. Да, аз всъщност извинявай, че те прекъсвам, но едно от нещата, които исках да те питаме, къде е корена на цялото това нещо и че всъщност не е ли корена в намерението ни да работим, както ти го дефинира преди известно време, малко по-приятелски с кучетата. И дали всъщност тези намерения се изродиха до някаква крайност през годините или смяташ, че още в корена си те бяха порочно зачернати? Много хубав въпрос. Това е като в момента хората, особено с социал медиа и с всичките, просто всичко става много бързо. И е като в Matrix филма червения или синьото хапче и ти трябва да решиш в момента. Ти добър човек ли си лош човек? Ти използваш ли наказание или позитивен? И няма нищо друго. И те досега сърцето. Естествено, че си добър човек. Но
къде са корените? Корените са много надалече и за съжаление има няколко няколко разклонения на науката и на animal learning. Аз въобще не мога да се сещам такива имена. Ползвай спокойните термини. Да, значи psychology, animal learning, ethology, evolutionary biology, psychology. Те са така се, нали, уместват се понякога, но понякога са много... всеки си държи неговата, като се едно слагаш едни очила и гледаш само през ти очила и не си съгласен нищо друго да приемеш. И това е много голям проблем. И ще говорим аз ще ти кажа някои от хората, които са такива, които имат много хубаво образование, имат много хубава подход към нещата, но са много ограничени и не си позволяват нищо друго. Всичко се започва от много отдавна. Уотсън, преди Скинър. Когато значи имаше един Торндайк, той започна с нали, instrumental learning се казваше, което Скинър го промени. Скинър промени много терминологията. За това също може и да говорим. Там стана operant conditioning. Но Уотсън каза на времето, че имаше един такъв слоган. Дайте ми 6 деца или 12 деца малки и с награда и с наказания аз ще ги направя каквото искам. Един ще стане адвокат, един ще стане крадец, един ще стане доктор и така нататък. И това беше много мейнстрим. Което означава, това е корена на бихевиоризма, е, че чрез наказание и reinforcement ние имаме пълен контрол на behavior. Което знаеме, че е абсолютно невъзможно. Има много други фактори, които абсолютно не може да ги да ги пренебрегваме. Скинър той го нарече radical behaviorism. И Скинър беше много... тия неща са, нали, това във всички много учебници и с много хора. Това са неща, които аз не ги... Това не са импровизация, което говоря. Това е стотици книги написани. Просто за това казвам, че има различни клонове и ако си в клона на ABA или на Radical Behaviorism и въобще проследваш скинериан начин на мислене, ти може да не си чувал за тия неща. Но те са там. И са много възприяти. И Скинър по принцип е в момента много такава controversial, какво е? Противоречива личност. Защото има някои неща, които никой не може да отрече. Допринесе много за разбиране на как може да контролираме behavior чрез reinforcement и наказание и различните schedule of reinforcement, варианти на, нали, постоянно награждаване, variable и така нататък. Да. Но, когато става дума за наказание, Скинър и на лекции, и в книгите, и въобще на неговото разбиране е, че наказанието в най-добрия случай е временно. Но по принцип
не работи. Не, че той не го отблъсква от морална точка, от етична точка. Той наистина знае, се е убедил, че не е ефективно. Естествено, отгоре, нали, моралното, но най-важното е, че не е ефективно. Което е доказано много, че това не е вярно. Първите такива начални експерименти и след това, като се правят, те очевидно бяха ги правили с много малко, примерно, intensity, как се казва? Интензитет, ако не Да, интензитет. В смисъл, нали, примерно от 1 до 10, okay. Като кажеш, нали, ако го накажеш на ниво 2, вместо на 7. Аз го наричам магнитуд обикновено. Магнитуд, добре, да. Значи те, всичките експерименти ги правили на много леко ниво. Mm-hmm. По различни причини, но фактът е такъв, че наказанието не е правилно правено. По-късно вече нали, има Operant Book of Behavior, Arzin and Holt, има стотици експерименти и много добре оказани неща. И естествено наказанието е много ефективно. В смисъл, толкова ефективно, че е просто смешно да се говори, че не е. Едната проблемно нещо е, че Force Free винаги, когато става дума за наказание, винаги приема тая екстремна гледна точка, че наказанието е равно на абюз. Абюз е... Злоупотреба по някакъв начин. Да. Може би даже това е лека дума в случая. Много лека дума злоупотреба. Абюз е като измъчване, като нещо такова, нали? Което е отново игра на думи и начин да те преубедат да следваш една идеология. Пак синято хапче или червеното хапче. Ти добър ли си лош? Като помислиш наказание, представяш ли си живот на планетата Земя без наказание? Няма полицаи, няма затвори, няма съдилища, instant house. Има една много важна биологична зададеност за всяко живо нещо на Земята. Било такава... Амеба, да, или цвета, или каквото искаш, нали? То е просто абсолютно генетично зададено и ако това се наруши, това същество не оцелява. За какво става дума е, всички живи организми са атрактирани към нещо, което е положително. Отиваш към него, защото нещо взимаш положително и се отдалечаваш от нещо, което може да е дискомфортно, може да е неприятно, може да е опасно за тебе. Това не е... това е, пак го казваме, то едва ли не готвено милиони години в DNA, в ДНК. Нали? То е инсталирано вече. Да. Не е нещо, което опита ти го учиш като се родиш. Като се родиш
И като си на 4 години и като майка ти казва не пипай печката, че е топла, ти не я пипаш или я пипаш и се отдръпваш веднага. И се научаваш, че печката като е топла, не е хубаво да се пипа. Но инстинкта да се отдръпнеш от нещо, което е неприятно, е инсталиран. Той си е там. Билиони години, откакто има живот на Земята. Ако кажеш, че ти като си пипнал топла печка веднъж, че никога в живота си няма да готвиш или няма да влезеш в кухнята, което е идеята на Force Free. Това е смешно. С най-общи думи това е много смешно. Проблема, който те правят е, те не искат да направят умишлено, не искат да направят разлика между, и тук трябва да ми помогне с думите пак, contingent и non-contingent. Това е почти непреводимо, но когато са в зависимост последствията и когато не са в зависимост последствията. Да, значи нещо като се случи, ти ако можеш да логично да кажеш, това се случи, защото. Точно така. Да, когато има зависимост. Нещо се случва и ти абсолютно, колкото и да се стараеш да разбереш защо това се случи, ти не знаеш. Всичките идеи и всичките тия стъди, как се казва? Проучвания, нали, дето как шок колър е толкова лошо. Те ги направиха с идеята, че примерно имаше едно мисля, че беше 2004 или 2006 Шалке и няколко хора там в Германия и правят едното учение, експеримент беше с бигали. И ги правят на 3 групи. Едните са научават ги отначало да гонят нещо и после ще ги научат да ги спират. И тези, които могат да направят логика защо става, защото им дават, нали, информация преди това и те могат сега да предиктват. Да предположат, да предикт. Да предскажат, да. И за тази група те чудесно отреагират, обаче една част от експеримента е едва ли не като да хвърлиме ези тура и ако е тура, го шокваме, без значение какво прави кучето. То няма нужда да се прави експеримент. То е ясно, че в смисъл, ако сега ти влезеш вътре в стаята и пипнеш нещо и те удари ток, и пипнеш нещо друго и те удари ток, после пак пипнеш нещо, пък не те удря. И в един момент ти няма да искаш да влезеш в стаята, защото не можеш да предскажеш какво става. Ти не можеш да контролираш нищо. А ако знаеш, че има един развален контакт вътре, на никой не му пука. Просто не се занимаваш с този контакт и живота продължава. И това е един от така голямите проблеми, защото Force Free винаги изопачава нещата точно толкова грозно, за да те убеди, че е неправилно. Ако ти дадат, какво се казва, полицая на улицата с колата те спира и ти пише глоба, спираш ли да караш кола? Не. Ако сушуара нещо дава на късо в един момент, спираш ли да използваш сушуара? Не. И причината, защото не спираме, е защото има логика. Можеш да предскажеш за какво става дума. Да се върнем пак към Скинър, че се отнесохме. Аз се отнесох. Беше страхотно отнасяне. Набляга много на
positive reinforcement и отрича ефективността на наказанието. И оттам вече се започва, нали, защото той е такава много интересна фигура и много допринесе много интересни неща. Но основната идея е, че с reinforcement и с наказания ти можеш да контролираш поведението. И отгоре на това reinforcement е да се предпочита, защото наказанието е неефективно и даже, нали, не е морално в някои случаи и така нататък. А въпреки всичко друго, ако правиме positive reinforcement, значи ние насърчаваме едно поведение и другото поведение няма да се получава вече. Да, т.е. ако тъпкаме пътека... Да. Толкова много проблеми има с Скинър, че аз ще се опитам да казвам най-важните. И като към Скинър говорим за behaviorism, radical behaviorism. Който мисля, че е актуален в момента. За жалост не е актуален, е отново в едни определени среди в dog training. Не е актуален изобщо. Да, изобщо не. Науката е на съвсем друго ниво, което никой не отрича, нали, силата на reinforcement и всичките schedule българския. Да, този термин е окей. Варианти, нали? Защото той много допринесе там и безспорно много допринесе, но много неща бяха проблематични и вече са доказани. Ще ти дам няколко примера. Имаше през 60-те години, казва се Джон Гарсия. Той прави един много интересен експеримент с мишки, естествено. Дава им купички с храна, слагат в купички с храна малко радиоактивна течност, много малко, но достатъчно да се да ги хване разстройство. Да се отрази по някакъв начин. Да. И много бързо те разбират, че тази купичка отляво или червената купичка не я пипаме. Интересното, което е, и се казва, на английски се казва food aversion, което означава, примерно, отиваш на ресторант, поръчваш си някакво пиле и стомахът ти издава и до сутринта си в тоалетната, но биологично мозъкът ти е програмиран да може да backtrack, да маркира това нещо, като да върне назад лентата. Да върне назад лентата и да каже това беше. Пилето. Пилето, това дето го поричах в индийския ресторант. Тоест тук няма непосредствената обратна връзка на бихевиоризма, която се случва в рамките на 2 секунди. Не. Това е, значи това не сме стигнали до този момент, дето той опровергава. Това е типичен classical conditioning, Pavlovian, нали? Което и на български. Казвай. Добре, има forward conditioning, trace conditioning, delayed conditioning. Ползвайте термини. Значи това си е, нали, и сега се казва food aversion. Той прави експеримента, го продължава и вика, добре, вместо да слагаме в самата храна нещо, може ли да направим същата асоциация на мишките, да не взимат храната, ако им, като им сложиме купички и почнат да ядат, да им пуснем някакви силни светлини и шумове, сирени, да ги изплашиме. Естествено, мишки, те се изплашват лесно.
Махат се веднага. Не ядат храната. После им дават храната без сирените и естествено те си ядат храната. Правят го този експеримент няколко пъти и разбират, че мишката не може да направи връзка между страшните шумове и светкавици и работи, че храната да не я яде, че е лоша отровна храната. Че тя е причината това да се случва. Защото активира съвсем друга част на мозъка и съвсем по друг начин генетично ти си програмиран да реагираш на шуми, на светкавици или на отровена храна. Едното ти можеш да направиш асоциация, с другото абсолютно не можеш да направиш. Не искаш и да направиш асоциация, защото няма смисъл. Защото с тия милиони години никога не е имало проблем. Мозъкът е програмиран по този начин. Той го прави това, този експеримент, опитва се да го публикува и минава година, 2-3 сигурно, това са 60-те години. Той не може да го публикува. Те не му дават на тия behavior журнали, всичките тия са научни магазини. Той не може да пробие да си направи това. Защо? Защото доказва, че само с reinforcement и наказание някои поведения не могат да се контролират или да се ефектират изобщо. Което излиза извън доктрината на бихевиоризма. Абсолютно. Просто се хвърляш от скалата долу. Това беше много важен момент. Това беше началото, когато се разбира, че колкото и да му даваме наградки, ако има генетично нещо заложено, ти не можеш с такъв reinforcement да контролираш някои неща. Което се връщаме пак с, както ти казвам, Уотсън, как идеята беше, дай ми 12 деца и аз ще ги направим каквото кажеш, само с... Аз ще го награждавам да рисува, то ще го награждавам да се занимава с математика, то ще го награждавам да краде, като порасна да видиш какво става. Никога не може да се получи това. Това е ясно вече, че не може, но е все още много вградено в някои dog training. След това The Bertlands, казва се Instinctual Drift, с ракуна експеримента. Те са пак 60-те години, много известни, занимават се с Animal Learning, Behavior, но отварят една възможност такава за TV реклами, за телевизия, за такова и с различни животни. Сега знаеш, че имената. Бертланд... окей. Сега ще ме притеснява, защото има голямо значение, защото те са много известни имена и много ме притеснява така. Боб Бейли той е мъжа на жената след това, ама... Да, аз точно заради това мислих си, че имаш преди Боб Бейли, но явно е предишното поколение, нали така? Не, то не е поколение, то е... Ние трябва да го таковаме сега. Да, нищо. Окей. Експеримента. Значи, учат един ракун, нали? Аз не съм сигурен дали мога да преведа ракун. Той ракун е едно животно, дето... Нищо. Да, точно така. Какво се вика? Миеща семечка. Точно така. Такова. То прави такива неща с... Да. И го научават учат го да сложи играчка, баскетболна топка в коша. Okay. С reinforcement. Това е силата на behaviorism. Това е силата на Скинър.
всичко може да се получи с reinforcement. Докато в един момент мишката се мечка, разбира за какво става дума и вика, ти искаш да я сложа тук и когато я сложи тук, ти ми даваш награда. И в един момент минава накъсо в главата и така в един кръг се завърта и сега не може да се освободи, да пусне топката в коша, а почва да я мие, все едно вече е храна. И фактически дистръптва, прекъсва поведението, което знае много добре какво трябва да направи, за да вземе наградата, но има едно такова накъсо завъртане, което е много, и затова се казва instinctual drift. Drift е отнасяне. Да. И е инстинктивно отнасяне, сигурно на български се казва, нали? Значи, точно така. Което просто спира процеса. И отново доказва, че reinforcement не може, няма такива супер сили да контролира всичко. Има места, където трябва да отчетеме, че генетични и много други фактори играят много по-силна роля понякога. Това беше много интересно. Аз никога не съм чул за тази концепция. След това, пак по тия години, казва се този експеримент, се казва Harlow's Monkey. Harlow той е учения, дето го прави експеримента. Маймунката на Харлоу. Да. Знаеш ли го? Не. Да. Не съм. Не. Значи, взима две малки маймунки, през 60-те години тогава можеше да се правят такива експерименти. Сега вече не е правилно, което е друг въпрос, защото много неща се научават Но, седно, взима две бебета маймунки. Слага маймунката в клетка и в клетката има, те са такива като кукли. Okay. И едното е кукла, ама такава арматура с завити железа. Обаче има място, все едно, ако си представиш като такава рак за вино, дето се слага. Okay. И му слагат вместо вино бутилка, мляко с биберон. А има друга кукла, която е от парцали навита. Mm-hmm. И наблюдават маймунката какво ще прави. Reinforcement, нали? Тая арматурената с железата и теловете, тя дава млякото. Тя знае маймунката, отива веднага, яде си, но в момента, в който свърши да яде, къде отива? При другия reinforcer, който е комфорта. При комфорта. Те му казват парцалената мама и телената. Там няма reinforcement. Комфорта може би. Ма няма и комфорт. Не е, че парцалената не я прегръща и я гали. Okay. А тая определено ядеш оттам. Нали? Имаш много силен reinforcement там. Логично, по теорията на Скинер и на Radical Behaviorism, би следвало да се най-вероятно към... поне в много по-голяма част от времето маймунката ще се... Мама. Да. Абсолютно не е така. Яде и толкова. Всичкото време се остава там. Което доказва отново, че само positive reinforcement не може да контролира и да influence. Да влияе на поведение. Експериментът продължава още малко. Викат, добре са, айде пък да сложиме парцалената и телената майки в една непозната обстановка
Пускаме маймунката там и почваме да й правим разни страшни неща, разни роботи, такова, да видим като при стрес какво ще избере. Отново отива на парцалената. Това отново е така един проблем за бихевиоризма. Тия са неща, които са и много от форшфри са много добре запознати с тях, но не обичат да се представят така, както аз ги представям. Новини и подробности относно предстоящите епизоди и гости на подкаста може да намерите във Facebook страницата на City Dogs на адрес facebook.com/CityDogsBG.